Новата трибуна е с капацитет 1214 зрителски места. Триетажното съоръжение отговаря на всички съвременни изисквания и покрива критериите на УЕФА 3 звезди. Местата са покрити с козерка, модерни събликални съдийска стая и стая за виб зрители, помещения за масаж и физическа подготовка, лекарски кабинет, зала за пресконференция и коментаторски кабини сервизни помещения, парки. За хората в неравностойно положение е изграден панорамен асансьор. Официално трибуната ще бъде открита в 16 часа в събота. В 17 ще се играе финалът на Държавното първенство по футбол за ветерани между отборите на Витоша Бистрица и Нефтохими 1962 Бургас.